Името Антон произхожда от римското име Антони и значи безценен, неоценим, който няма цена. Другото му значение, е който влиза в бой. Антоний Велики е роден около 251 година след Христа в Египет, в семейството на заможни и благочестиви родители. Според жития писеца му Атанаси Александрийски, светецът прекарва 20 години при пълно самотение в една изоставена постройка в пустинята. При него идват болни и страдащи хора, с които беседват часове. На 104 години Антони излиза в открит диспут с привържениците на арианското учение и ги побеждава. Успехът му е наречен тържество на християнството. На следващата година светецът умира, като е погребан на тайно място по-късно мощите му са открити и тържествено принесени във Виена. Според българската народна традиция, Антонов ден се празнува за предпазване от болести.